Здравейте! Аз съм Иван от Готви с любов и това е тиква. Сега ще ви покажа как да обелите тази тиква с белачка Титан за секунди. За повече информация и за това как може да вземете вашата белачка Титан заедно с малък подарък от нас, отидете на www.gsl.bg. Определено няма да има за всички, така че направете го сега, преди да сме свършили подаръците и преди белачките да се разграбили. Адресът отново е www.gsl.bg.